Пълна зала. Надявахме се да е пълна, но не очаквахме да е толкова препълнена. Добре дошли на всички. От сърце ви благодарим, че сте тук. От тук нататък ще трябва да чета, защото ще си загубя мисълта, иначе, тъй като искам да кажа много неща. Ще ме извините. Така. Това съм си написала и ще го чета направо. Ще взема думата сега, докато още не съм възпрепятствана да говоря, защото в края не зная дали ще бъда в състояние да го направя. Искам да ви кажа много неща. Когато човек спечели награда, той обикновено благодари. Моята награда се оказаха тези деца, моите служебни, така наречени, и вашите лични. След малко ще разберете защо. Затова първо ще благодаря на тях, че съдбата ни срещна и ни направи това, което сме днес. Един неразделен клас и една учителка, която много ви обича. Ще благодаря на вас, техните родители, за разбирането и доверието, които ми гласувахте, докато ги тормозех да учат. И също така за отзивчивостта ви всеки път, когато ни хрумнеше да правим нещо заедно. Имате чудесни деца. Общувайте с тях и ги обичайте. Има какво да научите, стига да поискате да ги видите, чуете и разберете. Защото ако успехът в дипломите им е различен, то по сърдечност всички имат шестици плюс. Благодаря на колегите си, които днес са тук. Това значи много за мен. Много е важно човек да се чувства добре на работното си място. Аз не мога да се оплача. Сред вас имам съмишленици, а това за човек като мен е много необходимо. Благодаря на приятелите си, които днес ме подкрепиха и както каза една от, надявам се вече присъстващите тук, различно общество не се гради от безразлични хора. Благодаря ви, че не сте безразлични днес. Благодаря на моето семейство, което ме търпи, когато съм ядосана, уморена и ме подкрепя, когато съм ентусиазирана и вдъхновена от някоя идея, докато ня осъществя. Нашите семейства най-добре разбират нас, учителите. Уважаеми гости, добре сте ни дошли. Щом сте тук, знаете нашата цел. Да се забавляваме, да се сбогуваме и да помогнем. Ще ви представим нашия 3 в едно концерт за тройно удоволствие срещу символичен билет от 1 левче, което се надяваме да оставите в кутията за Ками. Тя е тук сред нас. Няма да ви се обидим, ако сте решили да дарите повече. Защото така ще ни направите много щастливи, че към събраната до момента сума от 314 лева ще можем да добавим още и така да останем удовлетворени от себе си, че сме направили добро на едно прекрасно дете, което успешно е завършило и първи клас, въпреки трудностите, с които се бори. Днес тя е нашият специален гост Ками. Искам да уточня, че всичко, което ще видите, е дело на децата. Аз само го подредих и мъничко ги консултирах за това. Концертът ни е поздравителен, защото утре е 1 юни. А всички ние сме просто деца на нашите родители, независимо от видимата разлика във възрастта. Той е прощален, защото днес приключва нашият общ път на взаимно учене един от друг. И е благотворителен, защото за тези хлапета благотворителността е състояние на душите им. Те знаят, че нуждаещи се от помощ има не само по Коледа. Затова си измислиха касичка и започнаха да пускат остатъка от джобните си, дори и всичките си джобни, без да знаят предварително за кого ги събират. Помолиха ме да потърсим деца в нужда и те се оказаха толкова много за жалост. Спряхме се на Ками, защото тя от дълго време се бори с тежка форма на детска церебрална парализа, получена след лекарска грешка. И въпреки трудностите не се отказва. Защото ние здравите рядко оценяваме онова, което притежаваме. Тези хлапета нито за миг не се поколебаха в мисията си.
защото вярват, че всяко дете има право да бъде щастливо. Онова, което ще подарят на Камелия за 1 юни, освен събраните до момента парички от касичката и кулинарния базар, е още по-ценно. Ще й подарят вяра, че добрите хора не са се свършили. Надежда, че ще оздравее и ще бъде част от един нов, добър свят, в който хората си помагат просто защото това ги кара да се чувстват щастливи. И любов, неподправена и безусловна, такава каквато е присъща само на децата. От тях трябва да се учим, за да станем по-добри. Защото родител не се раждаш, това е нещо, на което се учим цял живот. Бъдете съпричастни с нас днес и им подарете усещането, че трудът им не е напразен и че има смисъл винаги да се прави добро. Те го заслужават. Благодаря ви. Ама у нас е заключено отгоре, няма да можеш да влезеш. Няма да можеш да влезеш, заключено е горе, няма да можеш да влезеш. У нас. Абе, ела бе, Криси, бе, тука съм най-отзад, бе. Абе, баба ти е тук, ела. Сократ бил един от най-големите мъдреци на древна Гърция. Веднъж един човек отишъл при великия философ и му казал: знаеш ли какво научих току-що за един твой приятел? Чакай малко, спря го Сократ. Преди да ми разкажеш, иска ми се да направя проверката с трите си там. Преди да разказваш разни неща зад гърба на другите,
Хубаво е да отделиш малко време, за да помислиш какво точно се готвиш да кажеш. Това наричам проверката с трите сита. Първо е ситото на истината. Проверил ли си дали това, което искаш да ми кажеш, е вярно? Не, просто чух другите да говорят. Добре, значи не знаеш дали е вярно. Хайде да пробваме с второто сито. То е ситото на добротата. Това, което ще ми кажеш за приятеля ми, нещо хубаво ли е? Ами не, напротив. Казал Сократ. Значи това, което искаш да ми кажеш, не е хубаво. Нито вярно. Все пак може да успееш да минеш. Все пак може да успееш да минеш проверката, защото остава последното сито. Ситото на ползата. Това, което ще ми кажеш за приятеля ми, ще ми бъде ли полезно? Ами не. Не особено. Духа ли? Не. Заключил Сократ. Щом това, което искаш да ми кажеш, не е нито хубаво, нито вярно, нито полезно, защо въобще ще ми го казваш? Mummers. An interesting ritual takes place on New Year's Day in some parts of Bulgaria, the Mummar Games. Only men take part of the Mummar Games. Each man wears a mask and special costumes. The masks are faces of goats, rose and bows. Many masks are made of wool. Some masks have two faces. One face shows good and the other shows evil. The mummers hang small and big bells on their costumes. They dance and hop in the streets of the village. In the end, they gather in the main square. Everyone is noisy and cheerful. The festival is like an open-air theater. What do you know about the Day of the Rose? The Day of the Rose. Karlovo is a town in the Rose Valley. The first Saturday of June is a special day for the people in Karlovo. They celebrate the Day of the Rose on this day. Lots of people come to Karlovo. Many foreign tourists visit this beautiful festival too, because Bulgaria is all over the world for its fragrant roses and rose oil. The streets and houses are decorated with roses. The air smells of roses. The rose picking begins early in the morning before sunrise. Lots of young people go to rose gardens. They wear traditional colorful costumes and baskets. They sing traditional songs and pick roses. The most beautiful girl becomes queen of the roses. She welcomes the guests and the festival begins. People sing and dance, take part in competitions and enjoy the holiday. What do you know about friendship? My friend, she wants to play, she wants to sing, she wants to dance, to do anything. That's my friend. What a friend is? A friend is a listener who will always be there. When you have a big secret you want to share, a friend is a sidekick who will sit by your side to make you feel better when you're troubled inside. And when there is nothing to do on a wet, rainy day, a friend is a pal who come over to play. Friends are just perfect for all sorts of things, like walking or talking or swinging or swings.
Alla
страшnie. I pewność to wesłami, iż tyle znam. I na nasze mocno strasznie. Dowo zasyka, se smytaka. I na nasze emocje strasznie. Залегнах на сяката и да любим всеки с ватната, да го питам, какво ще бъде щата, защото
да кажа на всички вас, че много ви благодаря и много се насладих на вашите съвпадения. Бяхте много добри и казвам ви просто след 7 клас продължавайте в музикалните, хореографските, артистичните, просто вие сте много добри. И бъдете се така, приятели, наистина. Само секунда, Кани ще да ви изпее една песничка. Братите сестрички и лодки и накрая бързо става босна хубава и трава и накрая бързо става босна хубава и трава. Тези български годешни още стане неизвестни. Миле майките дечица, пишем само коледа. Миле фарене накта, днес на конските братя. Те за нас са много мили, буквите ще ни дари. Браво! Едно момче с много лош характер. То се карало с всички. Един ден баща му отишъл при него с торба пълна с гвозди. Сине, ти трябва да се научиш да се контролираш. Затова ти давам тази торба с пирони. И всеки път, когато се скара с някого, забивай по един пирон в нашата ограда. Първият ден момчето забило 37 гвоздия, но през следващите дни то започнало да се контролира. Най-накрая дошъл щастливия ден, когато момчето не забило нито един пирон в оградата. То отишло радостно и съобщило новината на баща си. Браво, сине, гордея се с теб, отвърнал бащата. Сега всеки ден, в който не се скара с никого, изваждай по един пирон. Дните минавали, момчето пораснало малко, но дошъл най-добрият ден до сега. Това бил денят, който той можел да каже на баща си, че в оградата не е останал нито един гвоздин. Бащата хванал за ръка сина си и го завел до оградата. Там му казал: справи се добре, но погледни дупките от пирони в оградата. Тя никога няма да бъде същата. Същото е и при отношенията ти с хората. Когато не можеш да сдържиш емоциите си, ти казваш лоши думи или правиш лоши неща, които оставят белези. Също като дупките от пирони. Може да забиеш нож човека срещу теб и после да го извадиш, но без значение колко пъти ще кажеш съжалявам, раната още ще бъде там. А раната, причинена от думи, боли по същия начин, както тази причинена чрез физическо действие. Увери се, че си в състояние да контролираш емоциите си следващия път. Когато си изкушен да кажеш нещо, за което ще съжаляваш после. Приятелите, това е най-рядко срещаното богатство. Те те карат да се усмихнеш, те те подаряват и ти разкриват сърцето си. Разместете се, моля да станете. Yeah.
до тук. Те не знаят, но аз им посветих едно стихотворение, ще се опитам да го прочета. Специално за тях съм написала. Лаци. Не се смениха само гласовете на днешните девойки и юнаци. Поглежда ги учителката строга, но този път на место забележка въздишка с тон сърцето й отронва и не открива правописна грешка. Тя вижда само личицата на своите деца порасли птички и спомени нахлуват и в душата за малките разрошени главички. И сякаш беше вчера първата им среща, как гледаха я стреснати очички. Сега е пак сред своите хлапета, рисуват и зад Богом своите ръчички. Сълзи напират, в гърлото засядат и искат да прелеят от очите. На всеки го от себе си раздаде да носят част от нея в душите. Дано запомнят правилата правописни и таблицата трудна ще им трябва. Тя, класната, за всичко се погрижи, с цената на това да е досадна. За всички ще се моли и надява, най-важното и правило да помнят. Това, което даваш, получаваш. Житейската й истина изконва. В сърцето на учителката строга след всяко име въглече остава. След огъня на детското порастване завинаги гори една жарава. Но днес е празник, всички са готови. Готови са за следващо стъпало, с очички вперени в хоризонти нови, очите ваши, нейно огледало. В тях се оглежда днес учителката строга и вижда онова, което е раздала. Там вижда, знам, научих, мога. Това е всичко, за което е мечтала. Целия клас искам да ви подаря един плик и се надявам с следващите си ученици да сте също така мила, да ги организирате както нас и да сте перфектна всяка, както при нас. Тя ме изпърва. И аз имам едно име, може ли сам да го раздам, много мъзичко след което човек раздавам ги на свободен принцип, защото не мога да избера кое за какво да бъде. Започвам от тук. Ядай. Ядай. Това е спомен. Едно да пазите. Първо са дамите. Ядай. Ядай. Дано да не сме ви отречили. Благодаря ви, че дойдохте. Няма да напомням защо сме се събрали, то е ясно. На Стилян ще дам спокойно на всички им. Добър вечер, уважаеми гости и родители. Много е трудно да се говори каквото и да било след трогателните думи на децата и думите на госпожа Ганчева. Затова ще кажа само едно. Благодаря ви, деца, че за пореден път докоснахте сърцата. Благодаря ви. За мен е изключителна чест, че има такива ученици в нашето училище. Благодаря за Нелче, че създаде този екип от емоционални, талантливи и будни деца. За нас е чест да ги посрещнем в 5-ти клас, а ти за тях ще бъдеш първата, най-обичаната и никога няма да те забравят, дори когато са разорени. Убеден.
Благодаря ви още веднъж, че дойдохте и бяхте част от нашия концерт. Желая ви всичко най-хубаво и обичайте децата си. Те го заслужават. Тези деца, с които вие не се разделяте, и разбира се, да бъдете много заедно, макар и не безплатно. Госпожа Свиленска ми поиска снимки, обаче аз дори в цялата пътъркия не предположих за какво се и бях забравила за тях. Ами, благодаря ви, госпожо. Защото снимките на хартиен носител не могат да се заместят дори от най-добрата резолюция на компютърния монитор. Благодаря ви много. Гледам, че не сме ви омръзнали, освен да импровизираме още малко. Не бяха притеснени, че ще ви отекчим, но се надявам, че сте оценили това, което те ви дадоха. Те ви дадоха себе си. Даваха ми себе си 4 години, надявам се да продължат да го дават на всички, с които се съберат. Защото те носят енергия и тази енергия е много важна, за да оцелее в днешното ежедневие и в днешното общество. Радвам се, че бях част от вашите семейства, радвам се, че бях част от тях. Тоест имах възможността да работя с тези деца. Дано съдбата да ме срещне с подобни, но те ще останат за винаги.